Миличка, хайде сега да ми разкажеш ти какво учиш, с какво се занимаваш. Завършила съм икономика и мисля да продължа да се развивам в тази сфера. О, това е страхотно! Знаеш ли, че моят син и той се занимава с икономика? Според мен двамата си паснете идеално. Разбирам ви, но не го познавам и не мога да кажа. Не се притеснявай, аз ще ви запозная спокойно. Не ти предложих кафенце. Чакай да ти докарам. Марио, защо звъниш? Влизай! Здравей. Здравей, Лили, приятно. Марио, на мен. Ти какво правиш тук точно? Майка ти ме покани да пием по едно кафе на обедната почивка. Добре, като говорим, тя къде е? Отиде до кухнята. Майко! Вие вече сте се запознали. Заповядай. Благодаря. Седи сега. Хайде сега да разкажеш на Лилито, ти с какво се занимаваш, какво си учил. Аз съм втори курс студент с икономика и финанси. Това учих и в гимназията. Ама разкажи за стартъпа, който имаш, за голямата фирма, дето купи, за плана. Хайде, давай. Да, така е. Виж какво умно, красиво момиче, от толкова добро семейство. Моля те, хайде. И тя като те тя учи икономика. Да, така е. Хайде сега да й вземеш номера и до вечера на ресторанта до нас скъпия да откараш на вечеря. Хайде, вземи номер, давай. Да, ще го направя, но майко, първо искам нещо да говоря с теб. Добре, кажи. Много се извинявам, но ще тръгвам, защото обедната почивка ми свърши. Добре, чао, миличка, иди да изпаш. Чао! Благодаря за Ходя, бе. кафето. Добре, какво беше това? Как какво беше? На толкова години вече стана, още не си довел приятелка. Майко, дошъл съм тук, тъй си намерих приятелка и съм ти я покажа. Така ли? Хайде доведи да видя. Колко време ще чакам? Ани, това е майка ми. Мамо, Ани. Здравей. Здравейте. Бойка, приятно ми е. Ани съм аз. Я и доведи бързо едно кафе. Ние сте да седнем. Искаш ли да ми кажеш вашите какво работят? Майка ми е учителка, баща ми е автотенекеджия. Какво? Тенекеджия. Ага. А ти какво учиш? В момента съм 11 клас в Неврокопската професионална гимназия и уча икономика и менеджмент. О, това е страхотно. Предполагам, после ще се развиеш нещо свързано с икономиката, бизнес дама. Не, занимавам се с театралната трупа и ще стана актриса. Аха. Не, това е прекрасно, много ще ти помогне. Просто ти не ми разбра въпроса. Имам предвид, с какво ще си изкарваш парите? Ще стана актриса и ще играя в сериали и филми по телевизията. Актриса. Марио! Хайде, докарай кафето. Да, заповядай. Къде е туалетната? Ето тук вляво. Как е? Майко, ти знаеш, че тя искала да става актриса. Виж детски мечти всички има такива, но то никъде няма стигна, спокойно. Не, тя дойде и ми каза, че мечтата е да стане актриса и да играе в театър. Майко, един детски куп е. Какво толкова? Няма да продължи с театър, със сигурност. Миличък, ние сме семейството с авторитет. Не може така да се излагаме пред хората. Наясно съм с това. Говорил съм с нея и ще говоря. Искаш ли да помислиш и за Лили? Моля те! Виж какво слънчице! Майко, гадже съм у нас. Ти пак за Лили ми говориш. Добре, не ще говориш с нея. Няма да говоря с нея. Какво ще правим после? Аз предлагам да се сходим, ако не яде на кафе. Хайде да се разходим. Чао, майко. Чао! Лили и вечерята? Коя е Лили? Девотиите на майка ми. Ти актриси, само на актриси ще ми станат.
Седем години по-късно. Може би трябваше отдавна да ти обясня нещата. Обясни ми тогава. Ние не можем да бъдем заедно, Защо? Аз много те обичам. защото съм твоята сестра. Не разбираш ли? Ти си звезда, Чак звезда не съм. но те дават по телевизията. Това не е телевизията, миличка. Това са само пробни снимки. Гордея се с теб. Ти ще станеш голяма звезда. Ще видим. Добре, бе, да ти чак, той те толкова ли не разбираш, за каквото повиши точно теб? Виж са, Ела да видиш. изчакай, миличка, Ела да важно, видиш. изчакай. Виж са, само тя гледай, като си... Ела. Спокойно, изчакай малко. Да, бе, като стигне тогава, а за пампуро, давай парите още сега да стоят. Изчакай, казвам ти. Айде. Добре, чакай, че тук нещо мръч като насовите пак ще звън. Чули? Айде. Хайде. Къде има, миличка? Пробните снимки на мама. Браво на майка ти. Чижте, как мина днес, а? Добре. Остави това там. Гладен ли си? Да, може да хапна нещо. Направила съм спагети. Служи една чиния и една чаша вино. Бяло или червено вино? Червено да. Точно това съм сложила. Заповядай. Как мина деня ти? Добре беше. А продажбите бяха ли добри? Спрямо миналата седмица бяха уникални. Чуй сега, аз исках да поговорим. Да, казвай. Направих едни пробни снимки. Снимки. Там нещо за подкаста на университета ли? Да, бе? Ами не, те за националната телевизия сериал. Аз ти казах, че икономиката е точно твоето нещо. Браво, скъпа, ще помогнеш за икономиката на държавата. Ами, не е такъв сериал. Той е от сериалите, които ти гледаш по телевизията. Аха. Вероятно ще ме вземат. Приятели, вижте какви кебабчета, какви кюфтета направи Орхан. Браво, бе, Филип! Айде, давай, казай хубавата новина за Ани. Айде, Ани. стига барбориш, докарай виното. Да, виното, да. Ма хайде, кажи им хубавата новина. Хайде, давай. Давай, смело, казвайте. Хайде, Орхане. Спрахме Арито за главна героиня в моя сериал. Да. Какъв Да. сериал? Как му беше името? Как ти си помниш името на собствения сериал? Преплетени съдби. Преплетени са ти. Добре, ама какъв е то сериал? Какъв? В него има секс, пари, наркотици и много други неща. Само хубави работи. Да? Здраве! Здраве, да, хайде. Да, вземи, правилно, да. Браво на нашата Ани. Деца, елате да увековечим този момент. Хайде, елате за снимка. Да. Смени местата, да. По-голямо, смисъл, по-голямо. Мамо, че Никола бяха много смешни. Нали? Какво има? Цяла вечер не каза нито една дума.
Нищо няма, нищо. Сигурен ли си? Много си мълчалив. То Хан... Какъв е? Къде се знаете? А, помниш ли? С него бяхме приятели от малки, бяхме в една театрална група. И сега режисьор, че ми стана той, браво на него. Та питам, след късните вече на репетиции пяна, забавно ли ти беше? Нямало е нищо такова, нали знаеш? Моля те, нямало нищо такова. Все едно знам всичките актьорчета какви са, особено те режисьорчетата. Едно и също искат, едно и също правят. Като парцалща ползват. Не, няма нищо такова. Няма и да има. Виж са, тези неща на мен не ми го говори. Се разберем нещо теб тук и сега. Ама, Не, няма ама. Още утре ходиш и му отказваш. Няма тук по националната телевизия да дава жена ми по бело. Камо ли без бело? Пък издук мъж. сериал Ще му самиш тук. Не ме интересува, ако не е такъв. За сценариите всичко е такова. Едно и също се случва. После не знам къде се скрия аз самия. Виж са. Такива филми, сериали, тем подобни, няма да бъдат. Няма шанс да стане. Не. Разбрахме ли се? Разбра ли ме, те питах? Да. Ай си лягам. Може би трябваше отдавна да ти обясня нещата. Обясни ми тогава. Ние не можем да бъдем заедно, Защо? Аз много те обичам. защото съм твоята сестра. Не разбираш ли? Това какво е? Това са пробните снимки. Помните снимки по националната телевизия, така ли? Не съм подписвала. Да, бе, нищо не сте... Нали се разбрахме нещо с теб? Излезли. Без да подпишеш, защо трябва да излезе, да? Не съм Цялата подписвала. репутация тук ми сиваш така. Няма Цялото семейство за срам. Няма и ми. Да, бе, какво ще го отслута за мен след това, бе? Ще се говори. Добре, се говори за това, че спа с него, нали? Спали с него круга така! Саш! Аплодисменти за актьорите.